Какво се подхилваше, Вини? Какво се подхилваш? Я кажи на камерата какво хапваш. Кажи на камерата с какво. Какво ти даде тати за предястия тази вечер? Ама, Вини, царевичката ни е смукалка, че да я смучиш. Царевичката е за гръскане. Трябва да гръскаш. Ама ти добре се представяш. Охо, я гледай колко много се огръскал. Браво, Вини. Браво, доста добре се представяш. Браво. Голям си унищожител, също като тати. Като пораснеш, двамата ще стоим на мивката и ще гръзем прави царевички. Млечни хубави царевички. Ама, хвани с двете ръце, бе, ей! Хвани с двете ръце, точно ти! Хвани с двете ръце. Да. Да. Кръчетата, какво правят, като видиш царевичка? Какво правят кръчетата, като видиш царевичка? How is this? What's this about?